Какво ще да стане, ако просто бях послушал приятеля си и не бях попитал приложението? В историята с господин Иванов не говорим просто за удобство, а за предотвратяване на потенциално фатална грешка. Препоръчвам ви да чуете интервюто, което генерирахме с изкуствен интелект, където е анализирана историята на господин Иванов. Добре дошли! Днес ще разгледаме един сценарий, който е доста показателен, бих казала, как един AI здравен асистент може да предотврати потенциално опасна ситуация. Имаме пред себе си описание на потребителска история от едно прогресивно уеб-приложение Здраве 360. И така, нашата цел днес е да видим как точно технологията работи на практика. Ще проследим историята на господин Иванов, един хипотетичен потребител. Точно така. Идеята в основата си е AI асистент, интегриран в приложение. Той гледа личните здравни данни, диагнози, лекарства, които човек е въвел, и въз основа на тях дава персонализирани съвети. Или пък предупреждения, което е много важно. Анализира конкретната информация за този човек. Добре, да влезем в конкретиката. Господин Иванов, той е на 68 години и има хронично сърдечно заболяване – аритмия. Това е важно за контекста, предполагам. Определено. Диагнозата е ключова. Окей, и той съвестно си е въвел лекарствата в Здраве 360. Значи редовната му терапия включва бисопролол. Да, бета-блокер за сърдечния ритъм. Синтрум, който е антикоагулант. За разреждане на кръвта, да. И диуретик за излишните течности. И тук сега идва интересния момент. Господин Иванов се оплаква от мускулни крампи, има и проблеми с съня. И един приятел му казва: пробвай с магнезий. Аха, класика. Да, изглежда напълно безобидно, нали? Натурална добавка. Много хора биха я взели без да се замислят изобщо. Ето това е критичният момент, да. Толкова е лесно да се подведеш. Но тук господин Иванов прави нещо умно. Не купува веднага. Точно. Вместо да хукне към аптеката, решава първо да провери в Здраве 360. Отваря приложението и пита AI асистента нещо съвсем простичко. Мога ли да взимам магнезий? Безопасно ли е? И как реагира системата? Просто търси в някаква база данни за взаимодействие ли? Как преценява риска? Има го и това, но е повече. AI асистентът първо сканира целия профил, гледа конкретната диагноза, аритмията, гледа всичките лекарства, които вече приема, бисопролол, синтропум, диуретика. Аха, разглежда всичко заедно. Да, цялостната картина. Не просто търси магнезий плюс бисопролол, а анализира как всичко това си взаимодейства при този пациент. И открива проблем. Да, идентифицира потенциално сериозно взаимодействие. Оказва се, че комбинацията магнезий и бисопролол може да засили прекалено ефекта на бета-блокера. Защо? Каква е връзката? И двете вещества, макар и по различен начин, могат да повлияят на сърдечния ритъм и проводимост. И когато са заедно, ефекта може да се сумира, така да се каже, и да стане опасен. Затова и отговорът на AI е много директен. Предупреждава господин Иванов. Казва му, че тази комбинация носи риск от брадикардия. Тоест прекалено бавен пулс. Точно. Прекомерно забавяне на сърдечната честота. И описва симптомите, умора, замайване, дори припадъци може да има. Съветът е категоричен. Не почвайте магнезии, докато не говорите с кардиолога си. Буквално предотвратена опасност с една бърза проверка. Впечатляващо. Да, технологията тук действа като персонализирана мрежа за сигурност. Добре, освен това предупреждение, приложението има и други неща, нали? Споменахме един PDF доклад за лекаря. Какво е това? Да, това е друга много полезна функция. Тя става достъпна, когато потребителят е въвел поне 3 лекарства в профила си. И какво прави? Генерира обобщен доклад в PDF формат, лесно за споделяне. И какво има в този доклад? Само списък с лекарства? Не само. Може да включва много повече. Ако потребителят си записва дневните симптоми, те влизат в доклада. Статистика за придържането към терапията, редовно ли си пие хапчетата. А ако има свързани устройства, да речем апарат за кръвно, или пък си въвеждат данните ръчно, може да има и графики. Примерно, как се е движило кръвното налягане, пулсът, визуализацията помага много. Разбирам. И каква е ползата на практика? За господин Иванов и за лекара му. Ползата и за двамата.
Господин Иванов може да генерира този доклад преди да отиде на преглед. Може дори да го изпрати предварително на кардиолога си. И лекарят вече е подготвен. Точно така. Лекарят влиза в консултацията вече информиран, има представа какво се е случвало между прегледите, как се вървели нещата с терапията. Така се спестява време, разбира се, но по-важното е, че разговорът става много по-фокусиран, по-ефективен, обсъждат се конкретните проблеми. Добре, нека да обобщим тогава. Какво видяхме днес? Първо, как една бърза проверка в приложение с AI може да хване потенциален риск. Риск от комбинация на лекарство и уж безобидна добавка. Да, това е единия ключов момент – предотвратяването на проблема. И второ, видяхме как допълнителни функции, като този PDF-доклад, могат наистина да подобрят комуникацията. Връзката пациент-лекар става по-силна. Точно. И мисля, че най-важното послание е да се осъзнае, че дори добавки, които смятаме за натурални или безобидни, могат да имат сериозни взаимодействия с лекарствата, които приемаме. А технологии като Здраве 360 ни дават достъпен инструмент, начин бързо и лесно да проверим за такива рискове, персонализирано за нас. Нещо, което сами трудно бихме направили. Дава ни информираност и контрол. Точно така. Информираност и възможност за навременна реакция. И може би това е добрият финален въпрос за размисъл, който да оставим. Колко често всъщност се замисляме за всички възможни взаимодействия между нещата, които приемаме? Лекарства, добавки, храни дори. И какви инструменти биха ни помогнали най-много в ежедневието, за да правим тази проверка лесно и рутинно, а не само когато се сетим или ни посъветва някой? С приложението Здраве 360 контролът е в твои ръце. Искаме да благодарим на създателите на приложението Здраве 360 за предоставения достъп. Пазете се и бъдете здрави!